Значи те годишно ни карат да попълваме какви ли не неща. Значи това, ако е 75 страници, смятайте колко е това, което трябва да попълня и колко енергия и време трябва да изхъбя. Ще кажете ми, имаш радио, попълвай, каквото трябва, това е. Окей, съгласна съм. Само, че ще ви напомня, че ние нямаме 50 милиона бюджет. Ние сме 5 души и половина. И не знам дали сте видели последната статистика на Българската стопанска камера, която казва, че 46% от всички активни предприятия, юридически лица, т.е. ние сме активно предприятие, са без наети лица. Какво се разбира под това? Има дружества регистрирани с един управител и той върши всичко. Човека се мъчи да оцелее. Ние сме така. Едно дружество с един управител, с 5 журналисти, с 5 режисьора, с един компютърджия и така нататък. Всичко ни е малко и ние работиме здраво. Ние нямаме някой, ако имахме 50 милиона на КРС, окей, ще дадем на един да си пише тия доклади и хубаво, ще има една голяма заплата. Между другото, забравих и ще се върна към СЕМ, 40 хиляди, които искат те да ми съберат, са равни на 8 по 5, значи на месечната заплата на 8 души, много малка заплата, слагам в СЕМ. Казах ви, че те имат бюджет 1 300 000. Значи, да речем 8 души по 400 лева да взимат, по 500, 40, колко става? 8 по 5, 4 хиляди лева на месец, на година. 48 хиляди лева на година. Това ще вземат от мен. В момента СЕМ, много се извинявам, че засегна един свой приятел, Иван Нейков, бившия социален министър, е възложила на неговата институция да направи на СЕМ, не знам как се нарича това, точно някакъв преглед, начин, процедура, по който да уволни 8 души, затова казах 8 души, 8 души от СЕМ да ги уволни. На него му е платено за това, в рамките на една година да изготви този due diligence или не знам какво е, препоръка, на него му е платено 15 000 той да изготви препоръките и способите как да бъдат уволнени 8 души от СЕМ. 15 000. Моите 40 000, дето искат да ги съберат от колата, която няма двигател, е заплатата на тези 8 души. Питам, за какво са поставени тези регулаторни органи да ни карат да попълваме разни справочници, да ни наказват за някакви нарушения. Аз в момента, например, съм наказана от СЕМ за това, че се натъкнах на една страшна финансова злоупотреба по повод здравната каса. Тая тема ви е позната в един провинциален град в размер на милиони. Кой повля, как повля и радиото е наказано, защото не било дало на диск на този, който е засегнат запис от предаването. Ние имаме сайт, на който качваме всичко. Всичко е публично. На този човек не само му дадохме диск, дадохме му флашка, но и самия той може да си го изтегли по най-простия начин от нашия сайт. Значи това, ако не е някаква така сглобка срещу пари, аз не знам, но ние, значи, трябва да седим на работното място в апартамента на регистрацията, трябва да попълваме справочници, трябва да внимаваме какво говорим, да не ни накаже СЕМ, защото ако повторно ме накажат за същото нарушение, ще ми отнемат лицензията, нали разбирате, аз съм вече на ръба. Занимавам се с злоупотреби в здравна каса, получавам наказание, ако получа второ такова, се отнема лицензията. Значи те са съставени не да регулират и да поощряват свободата на словото и правото на информиран избор, да потискат медиите и ако могат да затворят тези, които са неудобни. Всички да свирят музика, всичко ще е окей. Всичките са собственост на Красимир Гяров, ще е окей. Всички да са собственост на Делян Пеевски, добре. И вестниците да са собственост на Делян Пеевски, окей. Държавата ни ще цъфне. Аз не разбирам защо ние всички си мълчим и се съгласяваме и даже работим в тези издания. Нямаме ли нужда от правила, от закони и от възможности да изградим, да дадем своя принос в това общество, а не да приемаме само онова, което ни командват и ние приемаме с нежелание, но просто го приемаме.
По повод съдебните дела, с които ни затрупват и регулаторните органи, ще кажа и още нещо. Съдебната система съдейства с кеф, а този кеф е платен, на медийните магнати, които изредих преди малко: Красимир Гергов, Делян Пеевски. Казвам го най-спокойно. Нека да ме осъдят, каквото искат да правят. Съдебната система съдейства с кеф на агента на ДАНС Веселин Божков, който ме поиска 300 000 евро подкуп, за да изпълни разпореждане, представете си, на Върховна административна прокуратура. Съдебната система съдейства и с кеф и на техните агенти. Ще напомня кратко случая с Радио К2. Нашият съдружник и управител с измама и със съдействието на настоящ член на Висшия съдебен съвет, Костадинка Наумова се казва, тогава заместник-председател на Софийски градски съд и шеф на фирмено отделение, с фалшиви документи, знаете ги, тези са прословути неща, Търговския закон позволява, ни откраднаха дружеството, след което ни прехвърлиха лицензиите на Радио Мелоди, радиото на Гергов. Казах ви какви песнички се излучваха през това време на нашата честота. Но това прехвърляне се извършва само в сферата на формализма. По закон имаш право да прехвърлиш лицензията, но всъщност се извършва задкулисни сделки. На този човек, който прехвърли нашите лицензии, нашия бивш управител, казва се Павловски, му е платено, и в съда се разполагат тези договори, ние ги представихме, 800 000 лева. Значи, повтарям пак, закона за радио и телевизия не регулира покупка и продажба на лицензии. Но начина, по който те могат да се прехвърлят, аз като качествен журналист мога да се явя на конкурс да спечеля лицензия. След това ще дойде един Делян Пеевски и ще ми каже: бе, тая лицензия ми прехвърли. Аз мога безпрепятствено, изискванията са много минимални, да ме прехвърли, и той за целта ще ми плати 800 000 лева, примерно както е в случая. И това се вихри безнаказано. Значи практически Съвета за електронни медии е един комисионер търговец, нали знаете, че те го знаят, както и аз го знам. Те работят това. Комисионер търговец, който взима комисиона от всяко прехвърляне на лицензия. Защо казвам, че съда съдейства? Защото съда си затваря очите, ние водихме една, наистина няма да напомням, кървава битка за това. И в момента същия този човечец, Павловски, който прехвърли нашите лицензии и продаде нашето дружество, после всичко се върна назад, разбира се, с много усилия от съда, повтарям. Сега в момента е съставил някакви записи на заповеди, че аз му дължа някакви пари и утре ще ме осъди за това. И понеже закона се прилага от хора, които са купени, това може да стане факт. И защо казвам аз, че ние сме подложени на административни, съдебни и политически репресии? Защото това е една симбиоза на един кръг хора, които се облагодетелстват за сметка на нашето мълчание, на нашето приемане абсолютно овчедушно на това, което се случва, и на липсата на всякаква позиция. Ние все повече затъваме в невъзможността да знаем какво се случва. Защо Дянков, министърът на финансите, не даде ясен отговор и на шоуто на Слави, и на въпроса на Радио К2? Колко са договорите, с които това правителство и на какви суми е сключило от името на свои министерства с определени радиа, телевизии и вестници? И защо ние си мълчим и не искаме отговори на тези въпроси? Нали се сещате, че това е пито платено? Аз ти давам пари за издръжка, ти пък правиш това, което аз ще ти кажа. Защото той, ако трябва да даде отговор, отговорът ще бъде много нелицеприятен за ГЕРБ. Обществените поръчки. Ще кажете друг източник на финансиране. Занимава ли се някой от вас как може да участваш в една обществена поръчка? Една медия, в случая ще говоря за медия, но това е по принцип, може да участва в една обществена поръчка само ако
има оборот над 300 000 лева, мисля, че беше, и ако е спечелвал до сега 3 обществени поръчки. Значи това са две непреодолими условия за малка медия като нас. Ние нямаме оборот 300 000 лева, значи никога не можем да се явим на първа, но за да се явим на първа, трябва да сме спечелили преди това 3. Как тогава да оцелее една независима медия в тая среда? Трето, кой държи рекламния пазар? Красимир Гергов, който благодарение на промените в закона за радио и телевизия, единствените промени, вече има право като собственик на рекламни агенции да бъде и собственик на медии. Кажете ми тук как да няма конфликт на интереси. Бях на това заседание на тая комисия, Искра Фидосова вадеше един фулмастер зелен, един червен и даваше знаци кой как да гласува. И ГЕРБ и казаха, ние не искаме, не е хубаво това, ама нали тя, нали така, субординацията партийна, така. Аз питам, защо гласувате, бе? Част от тях са ми приятели. Как може такова нещо? Вие капсулирате и затваряте. Никоя медия няма да може да оцелее, защото Гергов, например, на мен няма да ми даде реклами. Защото аз съм го поставила в изключително неловкото положение да спечелят съдебно дело срещу него. Как ще оцелее тогава една медия без реклами, без обществени поръчки, без държавно финансиране? И последно, преди да приключа, онова, за което говорих на пресконференцията на ГЕРБ. Колега, още не съм приключила, може ли по-тихо да говорите? Преди 24 месеца съм внесла по личното искане и в ефир, подчертавам, на Бойко Борисов, на Цецка Цачева, съм внесла